защо проектът на компания Enagic и с какво е по-различен от останалите MLM компании. Много хора сравняват, слагат под общ знаменател, нали, MLM бизнеса. Да, принципът на работа е сходен, но с какво искам специално тук да отбележа, така и да разясна на повечето хора, които не знаят разликата или искат да разберат повече. Първо, трендът, в момента световният тренд е вода. Водата е индустрия, която е бързо нарастваща, глобална, бутилираната вода е индустрия за милиарди долари по света и затова много компании започнаха да произвеждат различни филтри, кани, пречистватели за вода. Какво е преимуществото и защо компания Enagic е по-различна от останалите компании в тази сфера? Не само заради продукта, нали? Тук имаме висок клас чиста, филтрирана вода, без хлор, и с активен водород, който е най-мощният антиоксидант. Enagic, японците са успяли да направят наистина 3 уникални свойства, за което ние демонстрираме и показваме в нашите офиси в България и по света. Но искам да ви кажа за модела, защо лично аз избрах да се занимавам с такъв модел и с компания Enagic. Трендът, както казах, е вода. Водата е нещото, което е в основата на нашия живот. На първо място е въздух, водата е на втора по значимост място за нашето здраве, храната се нарежда на трето място. Така че водата е в основата на всичко на нашия живот и най-вече за нас като човешки същества, ние трябва да приемаме необходимото количество вода всеки ден. Имайки в къщи един такъв уред, първо ние спираме да купуваме бутилирана вода, не е необходимо повече да правиме този разход, който това е един гарантиран разход и едно домакинство харчи между 150 и 200 лева на месец. Това е немалък разход, който е на практика доживотен за бутилирана вода, но все още хората не осъзнават, че те ги харчат тези пари и наистина водата поскъпва. Това, което ни дава компания Enagic, е да превърнем нашият сигурен разход, което е вода, която трябва да пиеме и да приемаме всеки ден, в приход. Именно, закупувайки един уред от компания Enagic, вие имате наистина висок клас система, която е медицински клас в Япония, с 5 вида води. Те са за пиене, готвене, чай, кафе, променят вкуса на храната, наистина уникални ползи, има бюти вода за лице и коса. Така че имаме 5 вида води, които ни дават тези системи на компания Enagic. Около 25 години живот има един такъв уред с 5 години гаранция и философията на японците е следната. Когато един човек, един клиент е доволен от даден продукт, нали, е добре той да споделя с приятели и познати, защото ние така не че го правиме. Ние споделяме, когато отидем на хубав ресторант, споделяме с приятели да отидат да го пробват, но ресторантьора не ни се обажда да каже: хей, приятел, ти ми изпрати 20 човека за рожден ден, ето ти една вечеря от мене. Докато компания Enagic го прави. Тоест, когато ние имаме ползи и резултати от пиене на тази вода, именно тя за това се разпространява чрез демонстрации. Нали, ние не показваме само в интернет колко е добра водата, а правиме физически постоянно демонстрации в нашите офиси. Така че всеки един, който е доволен и види ползи от водата, нали, би препоръчвал със свои приятели и познати и по този начин ние разпространяваме и налагаме този тренд и бранда на Enagic чрез даването на безплатна вода на приятел, вследствие на нашите ползи, разбира се, които всеки един от нас има. И по този начин ние може да превърнем нашия сигурен разход като вода в приход, както аз реших и го направих и вече 9-та година. Не само, че не купувам вода, но този бизнес модел генерира един растящ активен и пасивен доход и на практика нещо, за което аз харчих пари дълги години, го превърнах не само в мой основен бизнес, но в философия на живота, тъй като водата промени не само живота ми, именно мотото на компания Enagic промени водата, промени живота си и тяхната философия е: ние първо трябва да сме физически здрави, психически и да имаме спокойствие или финансова независимост. А този проект и тази 50 годишна японска компания наистина ни дава да получиме всичко желано, ако разбереме начините на правене на бизнес, за което ние сме насреща. Екипът на Kangen Group е насреща с всеки един, който има желание да се свърже с нас и да ви разкажем повече наистина за тази уникална възможност.